3 минути до целта. Приготви заряда. Една рутинна акция на отдела за борба с наркотиците. Време е да вземем нашето. Но те решиха да заделят нещо на страна. Ден за плащане. И всичко мина по план. Или така си мислеха те. Не! Арнолд Шварценегер. Саботаж. Онлайн на Voyo.bg. Voyo.bg. По всяко време.